Така. Хайде. Давате всички центъра. Паркур, състезания. Минус 330. Чакай, минус 3, 3, 8, 6, 4, минус 22. Ти ги пиши. Така, добре дошли в... Също, прочетете си го. Добре дошли в паркур. Паркур, състезанията на Никчо, в това състояние... в това състезание ще се види кой е по-добрият паркурист. Паркура е разделен на 7 части, всяко от които е с определена трудност. Не! Някои нива има и в някои нива има чекпоинти. В случай, че сте затруднени в някое ниво, наградата ще въже с Sharpness 9000 и Infinity. 9-9. С изненада. Имаш и друга изненада. Вече имам 64 такива. Тих. И аз така. Всички да са на Adventure. Защо искам да се Вижте се, Давида! Да не... Дай да чупиш не. Да не се пречи на играта да минат паркура. 4. Да не се използват... Така бе. Да не се използват крила. В случай, че ако сте нарушили правилата, ще бъдете върнати в началото, а ако отново не ги спазвате, ще стигне до изтриване на целият инвентори. И заключение в затвора за 10 минути. Късмет и приятна игра. Така, искам всички да си дадат перлите. Или поне само да ги махнете. Просто ще те репортирам. Абе, не съм немал ми... Таки ги свърля на... Защо Миро ми даде нейм так, ти си педарас от сукре? Е така. Теса. Кажете ми ако всички са готови. Окей. Кой може да ми потрябва? Човек, защо? Така, Гирсус Бек. Какви са тези неща бе? Фантома, Миро, Не, Сурки. Ей, ти ме биеше бе и педера се отка. Да знаеш! Не съм те бил човек, фантома дойде те удари с мен да рай. Аз видях нищо друго на екрана. Не! Миро, аз те обичам, аз никога не бих те ударил. Гей, така. Наш Миро, ти ме е гофа. Готови ли сте? Готови ли сте? Денко, махай си крилата. Чайте малко, чай. Абе, стига сте се били двамата, бе! Помощ! Миро, Как умрях от Уиндъра? Човек, имам огън от тука вече. Дринко има чи? Не. абе, писам от вас. Елата на старта. Така, готов. Като кажа старт, почвате. Така, Уиндъре, готови, старт! Беге бе, курва майка ти да е. Така, Миро, една напред от всички и пада. Да ти ба, я чакай. Без да исках темпот. Добре, Денко го прави. Денко го прави. Не, последния че. Бутайте бе, не се бутайте бе. Стига бе, не се бутайте бе. Денко, Мой! Денко, не ме карай. Така. Еба, какво става? Ники, ти трябва да бъдеш ония, дето джърджва там. Как бе? Сетих се ка да го напа. 2 минути още не моите първото ниво. Майка ти, Знаеш много е трудно бе. Го прави? Не. Поправка не го прави. Го направи. О, Миро? Не пре... Денко как... Мали, това беше добро ми живота. Миро? Ой. Добре. Леса как се спидръмна, готов? Добре. От началото го правя. GG. Миро го мина. Казах. Само да ти кажа, ако паднеш тука, кофти почваш от начало. Ама тука е по-лесно. Малечик. Знаеш какво ще се направя просто на креатив. Силно, Да, трябва да паднеш. Чай да ги видя тега.
Те още първото ниво не могат да минат. А, Какво пали тука, бе? Карай. Давай, давай, не! Не. Не мога да. Възможно. о, Сложи ли си чекпоинт? да. Чекай, ръката ми ще се сваня от вас. Тук има трудни джампове, тук има трудни джампове, само да ти кажа. Амбалто. Я ги вия тя само. Не! Давай, Динко! Тя остиха на първото ниво, бе. Ники. Уиндра, даваш се на първото. На. Чето я тя. Бързо. Искам дримо. Тук дали ще го мине. Апа. Мале, Представи човек, си да ама умре казвам, по огъна. Знаеш какво дримо, те? О, добре. Ей, тук е още по-труден, само да ти кажа. Какво? Човек, това не мога. Още ли? Динко ползва Potion! Аха! Оу, Динко. Какво ползвам? Чакай. Какъв е то Potion? Това е май от бийкана. Не е убийкана. Аз нямам. По-шани. Аре. го. Майка ти, бе. Как те скочи то джъмп, бе? Защо ли? Добре. Може? Може. Ай, за вуйзбъл. Просто трябва на перфектния ъгъл да скочиш. Трябва да напираме след това. Знаете ли кой? Айде ще ви го направя по-лесно. Миро. Да. Не. Миро се качва. Тук дали ще го скочи? Не. Ей! Денко! Ние сме дърди. Толкова ли сте зле на паркур? О, Уиндъра го прави! Уиндъра го прави! Да бе, Уиндъре! Уиндъра мина първото ниво. Айде. Уиндъре, ако тука паднеш, кофти почваш от начало. Чай малко, бе, в къщата нямаш да Как да го направя? Ники, я ти го направи. Аз да го направя. Да. Добре, мра. Ей да ти! Не, съм те Чай. въпал аз, бе. Апа. Fuck you. Кати! И аз го минах. What the fuck? Какво се бита, бе? Знаеш какво Айде, беше? не! О, Добре, дей! Динко. Давай, Динко. Не ме насивай! Давай. Айде. Знаеш какво? Съм прав, боли се. Давай, Динко. О, брат, искам да къмна. Къмни на мене. На! Давай, Динко. Ай! Айде. Динко. Искаш да те убия ли? Не. Айде бе, уби ма. Ще ти е бъм, връзната май. С кошмара на Динко ме уби, аз ти го дадох. А така. Кошмара на Динко. Как по-тече, който нищо тук ви дам. Брата! Защото са големи некадърници. Това, бе. Как Давай, искаш Динко. да го знам? Давай, Динко. Минаваш. О! Пак диш. Ахо, крила ли ползваш, мой? Да продължим с палкура. Палкура. Пау. Бам! На, аз откамчу. Ники, моля те, елай ми покажи пак. Чакай. Искам да го видя Динко как минава второто ниво. О, Уиндъра пак го мина. Демек, на това където не мога, ето това. Виж са. Мале, ден! Ники, ден веднага. Wait. Готово. То ме точно ето там, брат.
Тук просто трябва да се сидиш и като скочиш трябва да задържиш shift. Ще кема. Фантом. Speedrun. О, фак! Що ми мислите? Нико ме утре не е честно. Виж как ме чака да му ема майка. Как знаеш и къде съм? Аз бе, съм на кри. Фак! Емо. Бичка! О, Уиндъра минава. Уиндъра? Чакай. Ще те бусна, давай. Не, бегай! Давай! Тръгвай! Просто един джумп не. Ой. Абе, знаеш какво, мога да направя едно нещо много яко. Охо, после те връщам на... Мина го, мина! Типа. Мачечки. Не! Кой му удари? Педерас! Знаете ли какво направи Уиндъра? Какво? Беше на последен джумп от това да влезе в дупката и не го джумпна. Брат, Чак, искам чак, да чак. къмна! Абе, къде е Динко, бе? Ай го. О! Лопнах се. Давай, тръгвай, тръгвай. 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 Не! Динко ме пусна, педерас, ме шмата, педерас! Луквам. What the fuck? И аз мога да съм, брат, вече съм тук от 1 час. Много ме кейфи как Уиндъра 14 минути се още на първото ниво и горе-долу минава второто и после пак се връща. Сега е пак на второто. Дай Уиндъре. С тебе съм Уиндъре. Давай! Давай! Айде!